срещата ни. Имам нещо, което ми исках да чуя мнението ти относно с нощният футболен матч, в който България пада от Англия, тъй като ти си играл футбол доста дълго време, нали? Да, 15 години. Аз не гледам много футбол, обаче това, което видях вчера вечерта, малко така ми беше 6-0, човек. 6-0. Тия момчета какво правят, аз не мога да разбера. И те имат два крака и две ръце. Защо са толкова по-слаби от тия мейдове? Нами, факторите са няколко, но по-рискам да започна с едно нещо, което направи адски грозно впечатление. Това, забелязали, че на два пъти спираха матча заради расистски прояви на агитката, да. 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 Това нещо, като го видях, ми излиша да смина канала и просто матч да го прекратят направо. Това е доста грозно нещо. Те изгониха след това. А това е агитката на нашата агитка, нали? Точно така, нашата агитка. Няма коя друга агитка. Англичаните са доста по-възпитани от нас. За играта. Какво ти кажа, там не видях един сърцат българин, който да се раздаде за родината си. Не видях едно единоборство. Окей, падаш, те са по-силни физически от тебе. По-добре контролират топката. Технически са по-добре. Но и те са хора, те са два крака и две ръце, както ти казваш. Покажи сърце, напреди шпагат, контузи някой. Изкарай си и червен картон. Изнерви се, че падаш 5-0. Няма значение това с Англия. Ти си излезнал. Ти си облякал националната фанелка, ти трябва да покажеш, че ще се биеш до смърт за този отбор. Не може така лежерно, без никакви притеснения, без да се стреснеш малко, без да хване яд, че падаш толкова много. На мен лично не беше приятно да гледам този матч. Болно ме, все пак, нали, българския национален футбол, гледаме матчовете, когато мога. Това с нощ за мен беше една пародия. Добре, много се коментираше сега кой е виновен. Треньора ли е виновен или футболист? Според мен, поне моето мнение е, че сега треньора е, мисля, че е професионалист, не гледам много футбол, но треньора мисля, че е добър. Обаче футболистите, селекцията не е достатъчно добра. Самите футболисти не са достатъчно добри. Според мен една така грешка тръгва от цялото ръководство на даден футболен отбор. В случая националният отбор. Първо ние трябва да се научим да тренираме. На тренировка да тренираме и то здраво. Защото аз съм бил в Германия. Там прекарах няколко месеца и там гледах и участвах в някои от тренировките на Херта. Не знам дали се случва този отбор. Там от такъв те правят машина. В смисъл, там се мисли само за футбол. И на Запад, като цяло, говорим за тези футболни грандове, там се мисли само за футбол. Там тренировките са на доста по-високо ниво от нашите. Там целият им живот е свързан с футбол, храната, тренировките и спането, почивката е доста важна. Yeah. Тук нашите футболисти мислят, че нямат точно тази дисциплина. Не искам да обиждам никой от тях, но нивото на... Иска да кажа, че от футболистите основно. От футболистите, както и от ръководството. За мен, според мен, тренировките не са достатъчно ефективни и физически, как да кажа, не са на нивото на другите отбори, за да, че да може ние да им се противопоставим. Да се обучат футболистите да играят на високо ниво. Да, ние вчера бяхме като спрели. Стърлинг минаваше като, как да кажа, като малка гара. А то Кейн, нали, вкара там последните няколко минути. Да, той направо защитата си я изяда и така. И да, си личеше, че Ръстов е много по-едър от тях, пък е нападател. Нападател, да. Как да кажем, това си вече... Няма футболисти, обзето това, че няма футболисти. Няма футболисти, няма този хъс за раздаването си за родината, не знам. Аз не съм бил в националния отбор, но съм си мислил, че ако облека тази фанелка, ще се раздам до край. Абсолютно. Да. Както и в Игри на волята, в крайна сметка, когато ти иш на арената или на стадиона, даваш всичко от себе си, независимо какво ще стане или какво мислят хората за теб. Точно така, в Игри на волята всяка битка беше доста емоционална, с доста голям адреналин. Мен това ми харесваше, това нещо ме подхранва, така да го кажа. Аз дори да играем, дори наградата да не е 200 000 лева,
да е нещо много по-минимално и незначително, не. Аз ще играя за победа. Мен не ме интересува награда, интересува ме това как ще се раздам аз в битката, дали ще дам всичко от себе си или не. Сега много ти благодаря, че дойде чак от Несевър, за да си поговорим малко за футбол и за игри на волята. За мен беше удоволствие. За мен също беше удоволствие, че се видяхме и до нови срещи.